Здравейте хора, аз съм Мохми 5443 и днес ще ви направя шоукейс на новия Snapshot 13W23B. Първо, добавени коне. За да опитомите своя кон, трябва да го пояздите малко и той ще ви изхвърля през това време. Ето вижте, мен ме изхвърли. Пак ме изхвърли. Пак ме изхвърли. Трябва просто да почакате. Някой коне бавно. Ето, видяхте ли сърцата? Той е опитомен вече. Можете да му сложите седло и така го контролирате на къде да се движи. И армор, разбира се. За да слезете, натискате L-Shift. Това е Shift, с който клякате. Ето, виждате, че е брониран железно. Може да е златно. А може и да е диамантен. Бронира се като човека, само дето има по-малко видове брони. Коня може да си има малки. За да могат те да пораснат, трябва да им давате ябълки или други зеленчуци. Ето, задържам и то пораства. Само така растат, не растат автоматично, доколкото знам. Добавена е подсилена глина, хейблок и колблок. Ето го колблога, подсилената глина, тя като камък, и хейблога. Не съм сигурен хейблока за какво е направен, няма да включвам как се крафтват айтемите, но ще показвам главно за какво се използват някои. Например, сега ще ви покажа за какво се използва блока от кол. Също има и килими. Да се молим на Аллах. Но това е друга тема. Добре, какво ще ви показвам? Ето печката, той може да изпече до 80 неща. Много бавно свършва. И текстурата на чаркола е сменена. Вижте. И общо взето това е снапшота, но първо ще ви покажа това с колблок. Само да намеря нещо, което се пече. Ето един стак голтор. Голтор, колблок. И вижте колко бавно почва да свършва. През това време ще ви покажа текстурата тук на новия ни чакъл. Също така има и въже за коня и то се връзва за ограда. Ето ограда. Дори да не държите въжето, коня пак е вързан за вас. Ето. И го връзвате и няма да ви избяга. Не, че шансът да ви избяга е много висок, ако сте го опитомили, разбира се, но пак има някакъв шанс да избяга. Значи, item frame, къде е item frame? И аз съм забрал вече. Тук е някакъв. И сега ще намеря. Decorations. Окей. Виждаме новата текстура. Ако не сте намерили разлика, някаква, казвам го за нубовете. Ето и на нормалния кол. Чакайте да махна texture пака. Ето ги без texture пак. Ето злато се пече. Да довърша килимите. На тях мога да ви покажа как се крафтват, но може и да сбъркам. Само предупреждавам да няма лоши коментари долу. Само да ето вълна.
Да, така се правят. Ето, 3 килим взимат. Слагате го и е декорация като цяло. Прави се лесно, както виждате. Нищо трудно няма. А подсилената глина не съм сигурен как ставаше. Чакайте да взема нормална глина. Къде е? Ето клей. Ай се печеш. Да, ето харден клей. Тя определено е по-здрава от нормалната. Я искам да видя нещо. И е добавено да ви покажа колко атак демидж правят като цяло айтемите. Ето лопата, диамантената лопата прави 4. Плюс 1, 2, 3. Монтиките, както виждате, те взимат по половин сърце и не е написано. Ето така и на мечовете. Ето. Iron меча взима 6, Wooden 4, 5, 7 и 4. Добре е да ви покажа каквото исках. Да, взимате харден клей като блокче. Мисля, че не може да се върне към нормален клей. Да, не може. Ето това продължава да си гори. И до скоро!